Здравейте, аз съм Жоро Исаев от строителни ремонти Жоро Исаев. Това е един от етапите на ремонта на апартамента в Дружба 1, който правя. Едностаен е. Отдолу ще има линкове към предишни етапи от ремонта. Предстенна обшивка около прозорците с минерална вата. Окачени тавани без вата. Банята подготвена за замазка. Това е сифона. Реже се 1,20, колкото е нужно, толкова може да се отреже. При нас може би около 2-3 см ще трябва да се реже. Това стената ще има ниша, вградено казанче, вграден душ. Тук мивката ще бъде отгоре. Ревизията ще бъде зад огледало. Това си решение на собствениците. Тук ще е нещо като мокро помещение, перална сушилня. Тук ще има изводи за бойлер. Всичко е грундирано, шпакловано с теракол, CM16, окачен таван, 5 броя луни, замазка и сме готови за плочките. Тук бяха свалени тапетите, 2 пласта, втория особено беше адски трудно за сваляне. Грундира се, една ръка MP75 Light с мрежа, след това още една ръка 75 Super Light, само че заглади се, отгоре фюген фюлер, една ръка и отутре се зашлайфа тук-таме, където има нужда. Мънички са местата, където ще има нужда, много малко е. Всичко е идеално гладко. Грундира се и се почва финната шпакловка. Прозорците са с композитна хартия ъглите. Тук отдолу това е освоена тераса и фибран налепих, разкроих мрежата, след малко ще я лепа. Тук имаше отвор за врата, всъщност там е антрето, сега вече е мокро помещение. Стената имаше комин, бутнате, тук плочки, всичко, което беше в предишните етапи го има. Затвориха се тръбите за парното. Не се ползва. От долната част на прозорците няма да се слагат ъгли, защото ще има камък. Се грундили се шпаклова с теракол и мрежа. Тук този отвор трябваше да има врата. Впоследствие се оказа, че на този етап може би няма да има врата, затова се оформи. И това е за сега от мене. Следващия етап ще е вече с готова саморазливна замазка, шпакловка финна и така. Чао, чао!